Мале, тук е било много гадно село. Аз не мога да повярвам, че тук има потънали села. И тук е било покачено. Та лодка е била буквално под вода. Чай, искам да. Мале. Мале, тук има... What? Това въже метално. Чай, че тук мърда нещо. Тук мърда нещо, чакай. Може и змия да е. Внимавай. Тук има мърда нещо. Има гущече! Елате! Да, може. Елате, бе! Че малко ме шубе. Голямо ли? Ами, вижда са. Не бе. Имаше нещо. Май, тя пълна с вода. Една е такава лодка, купим на старо да я оправим и може да изложим двигател отзад. Май, тя пълна с вода. Чай, искам и отда да сме. Та лодка... Иве! Рая, не тя ти била оттам. Андриан сам краката няма да покажа. Мале. Не мога да повярвам. Чай малко. Мале, виж къде е свършило селото. Мале, виж е там. Някаква писта има много странна там. Да, там е свършило селото, е там. Е там. Да.